Какво става, хора? Аз съм Охидона W. Отдавна не съм качвал ново видео. Това видео просто ще е трейлър или завръщане. Завръщам се с мощност, защото вече от 6 месеца не съм качвал ново видео. Вече свърши лятото. За жалост почти свърши, да. В това видео искам да ви разкажа какво точно ще се случи с този канал. Ще продължа да качвам, но ще качвам когато имам свободно време, защото видяхте 6 месеца все едно умрях. Защото имах много работа с училище и нататък. Излизам и просто нямаше време за канала. И сега като свърши лятото, вече няма да е толкова топло. Ще се завърна да качвам FIFA и да. FIFA скоро ще излиза новата EAFC. На нея по-скоро ще продължа да качвам. И колкото се може и на тази. Преди аз самата истина защо спрях да качвам, освен това, че бях зает, ми се щупи този телефон, с който снимах първото ми видео. Но го оправих и пак ще продължа да качвам. Да, това е. Ще ви покажа какво точно се е променило. Той трябваше просто да си изтрия всичко и да се оправи дисплея. Много промени направиха по FIFA. Това е отборът ми за сега. Сигурно другото видео ще е пак с някой 1 в 1 или не знам, ще го измислим. Вас, но въз атак. Така както виждате, съм 200 купи, в смисъл не съм играл на Division Rivals, просто защото ми оправиха телефона и трябваше да не играя и да не го пипам, докато не се оправи. И сега вече ще продължа да качвам. Така, моят тим, я да видим неговия. Маунт, кепа, ясно. Добре, да видим какво ще стане в този матч. Да, много як финт. Пропускам много лесни шансове. Добре, вкарах един гол. Това сигурно би трябвало да е победал, защото това е първата игра. Може и да направим още една, ще видим. Меси, не знам за вас, обаче FIFA-та е станала, много се е променила, защото преди беше по-трудна. В смисъл такъв, аз първото ми видео бях 112 и бях 15 левел сигурно, не помня. Трябва да го видите. Ако не сте го гледали, гледайте го. Много е яко. Ама то, да. Вече е старо. Старост. Какво правя? Да видим това дали ще бъде гол. Финес. Извинете, обадиха ми се по телефона. Там бях 112 оверал и бях 15 левел. Сега съм, вижте кой левел съм. 7 левел и съм 117 оверал. Просто самата игра се е променила адски много и оверала на играчите. Максимума се е дигнал хипер много. И помните преди, че
На тези хора трябва да им казвам кога снимам видео и кога не. Аз снимам, бе. Здравейте, хора. Това исках да кажа, че самия оверал на играчите максимум е станал хипер много. 120 или 120 нещо беше, не помня. 121 май или 120, не съм сигурен. Вижте колко струват най-горните играчи. А преди имаше само един играч, който струваше по 1 милиард, по 2 милиарда. Само там 2-3 играчи струваше. Сега почти всички играчи са по 1-2 милиарда. Нали, най-силните. Абонирайте се, лайкнете. Road to 250, да стигнем до Коледа. И да. Чао! Също ще продължа да качвам. Затова се абонирайте. Да ми видите новите видеа. Лайкнете. Очаквайте много нови видеа. Завръщам се и да. Това беше от мен. Мухител на W. Чао!